Здравейте, приятели! Днес ви предлагам още една, според мен, интересна рецепта. Не съм много сигурна дали заглавието напълно отговаря пълнени пилешки бутчета, тъй като ще видите, че не са точно пълнени пилешки бутчета, но е нещо малко по-различно. Надявам се да ви хареса! Ще приготвим картофите, нарязайки ги на сравнително едри парченца. Ще сложим сол, вода и ще отправим на котлона за около 30-40 минути, докато се сварят напълно. В това време, тук имаме вече сварените пилешки бутчета в подсолена вода, целта е да отстраним кожата и да обезкостим. Отстранете и изхвърлете сухожилията, по-дребните костици, но тази кост тук ще запазим и по-нататък ще видите защо. Намирам този начин за приготвянето на бутчетата за доста оригинален, интересен. Още повече, че не се налага да мислите и да поднасяте допълнително някаква гарнитура. Както вече казах, ще съхраним тези кости, отделяме ги на страна. И тук ще нарежем на дребничко парченцата пилешко месо. Разбирате, че сварих предварително пилешките бутчета без да ви показвам, тъй като желая да спестим малко от времето на видеото. Продължаваме с останалите съставки. Това е формаджото, което аз избрах. Това е една качота. Вие, разбира се, можете да ползвате това, което искате. В крайна сметка, ако нямате нищо друго, ползвайте най-обикновен кашкавал. Това е свареното яйце. Ще настържим и него. В това време картофите вече са сварени, отседени. Време да ги понамачкаме с вилицата и започваме да добавяме продуктите, които вече приготвихме. Приятели, тук искам да ви подсетя, ако моите видеа ви харесват, абонирайте се. Така няма да пропуснете следващите предложения и рецепти. Както виждате, смесата вече е готова. Вземаме едно от кокалчетата и започваме да скулптурираме формата на пилешко бутче около кокалчето. Придаваме този поиздължен вид, заглаждаме добре и сега е време да панираме. Бях решила да направя един друг вид панировка, спестявайки яйцето, за да ги направя по-леки, тъй като вече имаме сварено яйце вътре в сместа. Но трябва да ви кажа, че не се получи. Използвах пастела от вода и брашно и след това потопени в галета, но се разпадна при пържането. Така че на вас показвам директно класическият начин на паниране. Първо в брашно, след това в яйце,
Този другият тип панировка, за който ви казах, че не се получи, е подходящ, например, за оризови кюфтета, когато сместа е много по-компактна. Докато тук всичко се разпадна в сгорещената мазнина. Естествено, аз ще ви спестя кадрите от този провал и ще ви покажа само правилният начин, по който да панирате пилешките булчета. Ето, последно потапяме и в галета. Така панировката е много солидна, не се разпада и задържа продуктите във вътрешността. Следва да изпържим в силно сгорещено слънчогледово олио. Тук пак една госпожа преди около седмица ми беше писала, че пържа в страшно много олио. Ами да, това е такава техника, маслена баня. Когато се панира нещо, то се панира в огромно количество олио, за да може продуктът да се потопи. Не се притеснявайте, не поема излишно олио, тъй като температурата се повишава достатъчно. Продуктът, подтапяйки се моментално, прави една коричка и олиото не влиза във вътрешността. А освен това, когато приключим пържането, полагаме върху абсорбираща хартия, която отнема всичко излишно като мазнина. Ето сега вече панировката ми е перфектна. Време е да сервираме. Ще подредя това легло от рукола отдолу, за да изглеждат по-добре в чинията. И наистина получиха се симпатични и изключително вкусни, трябва да ви кажа. Приятели, това беше днешното ми предложение. Вие се абонирайте, споделяйте видеото и сложете лайк, ако, разбира се, ви е харесало. А на мен не ми остава нищо друго, освен както всеки път да ви пожелая бон апетито и до следващата среща.